душата, не ти, комуто се кланят калугери и попове, и комуто свещи падат православните скотове, не ти, който си направил откал мъжът и жената, а човек си оставил роб да бъде на земята. Не ти, който си помазал царе, папи, патриарси, а в неволя си зарязал моите братя сиромаси. Не ти, който учиш робът да търпи и да се моли и храниш го тор до гроба само с надежди голи. Не ти, Боже, на лъжците, на безчестните тирани, не ти, идол, на глупците, на човешките душмани, а ти, Боже, на разума, защитниче на робите, на когото щат празнуват денят скоро народите.